завършваме с този праймер, който много ми харесва. От Коледа е, ама пак е перфо. Просто перфектно. Между другото, винаги така се калимирам, ако се чудите. И да, аз имам една четка, който също може да се помажа с... Не, по-добре да се помажа с това, че току-що се прибрах от кино, което съм направила. Днес имам много неща да правя. Днес ще правя Fickle Music, днес правих филми. Сега това ме очаква още. Който доста за мене. Но сигурно ще успеем. Ще успеем. Добре, трябва да поглътвам, защото не съм подгъсти. Сори. Добре. Чакай, че... И сега е това. И не трябва да сме вече готови, по принцип. Се забавих много с приятелките ми. Окей. Това е от Sephora, между другото. Да. Съжалявам, като чувате тъско, защото те там си говорят, защото трябва все пак да приготвят масата и така. Съжалявам, че не мога толкова да говоря, просто вече не съм направила интервю, няма какво да казвам. Добре, трябва да съм много бърза. Мисля, че съм сложила твърде много, но нищо. Сега... Окей. Тук пред мен имам огромно огледало, затова много говоря. Гледам до тук. Иначе, сега любимата ми част. Това е и добре, упс. Изпуснах го. Сега... Нарем. И... За сега всичко ми е чисто, да ме говориш всичко да види. Окей. Сега всичко ми е мокро. Добре. Най-после можем да започваме с грилът. Добре. Къде ми е криво? Еле, майко. Чакай тук. Ето. Почти го. Добре. Айде, те са тук. Да. Ето. Трябваше в носа, но сега нямам време за нос. По принцип винаги си правя нос, но всъщност нямам време, защото винаги по принцип си правя и тук някъде малко, който е много яко. Сега много ми сега компли, защото по принцип сега трябва да съм готова. Много съм светла сега. Ама сега ще взема бронзер. Колата ми става много такова. Ще го размажа малко тук. Добре, готово. Сега използвам бронзер. Сега взимаме малко руж и слагаме тук. Едитирам днес, като е от Sephora. Так. И кога не знам как се използват тия. Някой път е така просто правя. Упс. Добре. Татко е имал в сряда, рожден ден, миналия сряда, сега днеска е събота. И много се радвам, защото сега е събота вечерта.
И също и Нихал и Двондемик, приятелката ми. И който доста се радвам. Добре, сега остават още това и това. Най-после поне нещо направихме. Добре. Няма да са перфектни. Окей. Сега спирала. Направих доста в тази страна. Доста е добре. Съжалявам. Добре. Сега е доста добре. Само, че трябва малко четенето с много. Доста съм изненадала, че го купих това. Това доста ми харесва. Си правя оригиналния ми грим. Сега. Съжалявам, това е малко. Окей, сега това. Тая страна. Съжалявам, че не говоря толкова, просто не знам какво да кажа. Иначе по принцип доста говоря. Нещо просто не се сещам какво да кажа. Грешка. Окей, готово. Правих го. Сега ще ви покажа какво използвам. Сега ще ви покажа. Чакай. Значи, първо използвах ето това. Значи, ето, използвах първо е това, после, сега е тук е това. И най-накрая сега ще използвам това. Тоест, е това да. Това е с рука или нещо на камера. Да. Добре. Аз съм почти готова. И сега взимам peanut butter. Мисля, че е това, който малко да го покрия тук с това. С peanut butter. Който peanut butter сигурно ми е любимото. Само, че е проблема, че ако имам толкова. И да. Чакай, тук peanut butter. Винаги това е най-гадното, когато не успееш точно еднакво да го направиш. Нали? Много е гадно, нали? Поне нещо съм направила тук. Сега косата после трябва да си я правя спокойно. Сега използваме червил, който е... Първо обаче използваме това, чакай. Един момент. Трябва да го намеря. Добре, не го намирам.
това е лошо, това е лошо. Ама не. Така. Изглежда много по-яко с Summer Friday. Окей. Ето. Готово. Сега... Съжалявам много. Добре, сега използваме накрая моят любим червил и това е Summer Friday, който имам няколко Summer Friday. Между другото имам едно сиво и имам едно, мисля, че имам едно сиво, да, и сиво и розово, който много съжалявам. Много съжалявам. Много. Просто ми пада и аз гледам от тук. Да, накрая. Намерих си това. Да видя само дали е това. Добре. Сега резултатите са почти готови. Само ни трябва косата. Да си оправя, който е най-трудната част. Да си направя една прическа. Може да са прически. Аз всъщност обичам прически. Аз го правя, за да съм красива. Го правиш и не искаш. Окей. Сега взимаме. Всъщност няма да си правя прическа. Всъщност искам да си я среша сега. Съждам. Писах се, обаче пак не става. Добре, мисля, че това са най-добрите резултати, които мога да направя. Това ви харесва и чао!